Как се казваш? Антон Димитров. Бил ли си в психиатрията? Не. Бил ли си арестуван? Не. Време за кочи, бе свинал. Харесват ли ти мъже? Не, не харесвам мъже. Много те обичам, Мирто. Сега по-добре ли? Всяко съгрешение, което са сторили с думи или дело, или мисъл, прости като благ и благочестив Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не съгреши. Вижте, аз просто искам втори шанс. С какво друго ти се занимава, Тони? Шон си е бека тупката, Левина. Това е копане! Ти никога няма да имаш семейство. Те мама и тата са виновни за всичко.